Дръжа да снимаш, клипето да знаеш. Страшна работа. Сега да фръкни през джама. А, 35 минути мога да снимат. Ей, софийска кола. Ще снимаш чак догоре като тя. Я на коя скорост караме. Защо отново духат като че не Добре, аз как да снимам като затворил, брат? през предния джам, брат. Отзад е гадно. Отзад е гадно, е. Отзад е гадно, е. И да се водиш отзад е гадно. Има ли зум, бе? Не мога да го включиш сега. Трябва да се снима само, бе. Ти гюни ли беше? О, Светло, последния ден тук ще дойдем, брат. Нямаш кой яко, бе. Тук се опънем чадърчето. Мога да го опънат и вас, какво между другото. Идеално. Парзалка. Тук нагоре, знаеш кой нещо и смятай, човек? Кой има нагоре? Работа. Снимайте с работа само. Вие? И снимам ги, бе, ти какво мислиш? Смятай, човек. Тя ограда много преба записа. Снимай през предния джам, брат. Снимам ли още? А? Снимай, за какво съм долу толкова? HD. Сега от тук ще видиш изобщо вече отгоре. Тук аз тук пътя какъв е хубав. Да, супер е. Не, те они може би са го направили от там, който не иска да минава. Тук да си кара направо и да се... Тук за так искат нас. Сега ще има вече нападата. Те тук кой знае колко са заскрили, много го познаеш. Ето ли да се допълни. Часа ли, бе? Карай бавно, пиш. Тук може скоро да се тупате. Криха се педерасите. Мацки нещо. Усмихни се, снимам те. Да знаеш как да го спреш? Не. Скопчето за пускане. Скопчето. Има едно скопче там горе. Стопче? Да, ама на екрана, което е. Ето и отгоре. Да.